Турнира за европейския трофей Купа Спарда се провежда за първи път. За да участваш е необходимо да получиш покана от организаторите. За Мира и Любо тя идва след като шампионите от миналата година са се отказали. Поканата е лично за всяка двойка. Има поканена само по една двойка от всяка страна. Затова ще сме по-малко двойки. Но като цяло характерът ще е за да се направи шоу, да, за демонстрация по-точно. Всички разходи по пътуването до Германия и престоя там ще бъдат поети от организаторите. В състезанието ще участват най-добрите двойки от всички европейски държави, а то ще се проведе в два кръга – полуфинал и финал. Мира и Любо ще се представят с пет танца – самба, чача, румба, пасо, добле и джайв. Двойките ще са добри със сигурност, що ме покана, значи ще са добри и ние не отиваме, в смисъл не придаваме толкова голяма важност на класирането, а за нас е важно развитието. Очаквам да направя това, за което толкова време съм тренирала, да мога да го изпълня по най-добрия начин и да съм сигурна като опит, че мога да го направя. Турнира ще се проведе в събота на 8 февруари в центъра на Мюнхен в Deutsche Theater. Според треньорите на младата двойка Павлина Вълчева и Николай Манолов, то може да бъде трамплин за голямата сцена на спортните танци.